Мега чудесни моменти. Номер 9. Съжалявам, че закъснях. Не можах да намеря адреса. Илюзии. Котарако, тя взе Адриан. Това също е илюзия. Откъде знаеш? Моето котешко усещане легендарно е. Наистина, сериозно ли? Адриан го няма. Не знам как да се измъкна от това. Дайте ми чудотворците си или ще... Мислех, че го обичаш. Е колкото победата над вас. Не се сърдиш, нали? Блафираш! Това е една от илюзиите ти. Да се обзаложим ли? Не! Спокойно, Калинке. Не! Ето я!